Видеото е заснето на този звяр. Джирикс. Дъето трик. Линк в описанието. Здравейте, пича, аз съм Преслав Етелтрите. Добре дошли отново с Happy Wheels. Продължаваме откъдето миналия път приключихме с нивото на Стелко 101, което беше супер яко. Ето трите дебел. И сега ще разгледаме Кей Channel 4. Надявам се нивото ти хареса, знам как да се пише късмет и също много ме стигна твоето място. Това... Не ми стигна място, това е Invisible Pogo, има неща, които подсказват малко на трето ниво. Внимавай, защото ако паднеш на една от стените, можеш да умреш. Foxtrot, Далия 02. Благодаря ти, Далия 02 или Кей Channel. Отново Pogo, в смисъл имам чувството, че всичко е Pogo, така старт. Добре, да видим сега какво трябва да... Така, знам как се пише. Късмет, за да скочиш по-високо, Ctrl плюс Shift. Ctrl плюс Shift ли? О, това не го знаех. Да. Какво правите? What? Това не го направих аз. Уоу, това верно скача високо. А с контрол клякаме, нали? Добре, така. Първо ниво. Виж, в смисъл, това е направено като кирилица. Еба ти, ако това е старание. Аха, ето ги подсказките, виж. Вижда се къде са. Е, това, например. Добре. Сега тук трябва да минем следващото. Така. Май го минах. Или, чай, да, е, там е второ ниво. Така. Не, добре, това е малко неприятно. Оп. Неп, това не беше успешно. Дай скок! Уф, ще скърша врата. А, това е много трудно. Минах го. Така, второ ниво. Една от стените може да ме убие. Така. Има харпун. Няма да ме стреля, нали? Добре, стреля на грешното място. Трето ниво. Ако паднеш, една от стените може да те убие. Добре. Я сега да видим. Хоп! Значи, виждате ли? Това, че няма кирилица, не е оправдание. Шит. Аха, това са дебели стени. Виждаш ли ги? Така, ето ги дебелите стени. Това са подсказките. О! Фанах третата късмет. А, това е Болдроп. Я, бати якото ниво. Това ниво беше бати якото. Не мога повярвам, че го минах от първия път. Беше супер добро ниво. 5 пентаграма за него. Трябва да се науча да правя пентаграми с ръце. Значи така. Така. 5 пентаграма за него. Е, това е. Браво. Много добро ниво. Много ми хареса. Браво на Кей Channel 4. Ето, трети Pogo. Здрасти, Пресли, да много минеш успех. Не пишете на латиница, нали? Няма кирилица, не пишете с числеца. Да много минеш 6 успех. И успех. Окей, добре. Ще трябва да вземем Богомир пак. Това е Pogo Challenge. Азис Джастин Би... Кевън Бул току-що ми взе главата, между другото. Окей. Така, да, здрасти, моя левел, желая ти да го минеш. Добре, сега ще минем... Ой, шит. О, шит, бате. Не минах дори аз и си Джастин Бибър. Добре. Чай са. Искам да мина Азиз и Джастин Бибър и Хеван заедно, за да ги поставя под един общ знаменател. О, ето от трите, аз минах левела ми, браво. Браво, мина левела, ти си Господ. Ево, ако това ме прави Господ, мисля, че разбирам политеистичните религии вече. Чай сега да видим. Хоп. Не бе, давай нагоре. Дай нагоре сега. Дай фриерам България, бейби. Не. Не, you bitch! Защо не мога скоча там? Там много ме дразни, много ме фрустрира. Do the wigga. Do the wigga. Е, така го правя. Хоп. На дебелия да дадете! На дебелия да дадете! А, така. Опа, не! Мискликнах! Бич! Не! Алах... Алахбар... Алахбар... 6677... Това е моят първи левел, не очаквай много. Не очаквам, братле, спокойно, дай ще го минем с статус колело. Това е моят първи левел за тъп, знати хрен. На кантара! Така. Чай се.
Да, ще имат ли жени и трябва да им дам. Така сега, дай, трябва да им смачкаме главите. Креативно да им смачкаме главите. Ууу, виж, мозъка на единия е върху мозъка на другия. Така сега трябва да сме много внимателни. То там е много неприятен. Пред тези са всички много неприятни. Колелото може би не беше подходящо. О, о, знам, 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 знам. Не. Не, къде си? Къде си? Не. Къде бе? Не, макар че това е добра идея. А, ето го! Трябва да... Не, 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 не. Това е един от най-яките инструменти за премазване на глави. И за падане явно, защото набира ебат инерцията. Нещо, сега ще ги прегазим всички. О! О! Така как го направих? Нямам никаква идея как го направих това пиче, но беше величествено, нали? Знам, че беше величествено. Така... Добро ниво. Ето три. Дай, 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 на дебелия, дай! Това ми напомня на скрап механик по особен начин. Аре да. Нищо, ще даде ли на дебелия? Виж му ръчичките. Виж как шурти в свастики. Дали се заклещи? Да, заклещи се, добре. Така, тук имаме специалната артилерия. Тежката. О! Там защо има харпунци? Мисля, че трябва да го заобиколя отгоре това. Оооо, шит, мейт. Това беше брутално. Видя ли тази ръка? Може ли да пуснем нещо да си вземем? Или те не се издърпват? Оп, ето взехме един крак. Сега къде ще си занесем този крак? Спускаме се внимателно надолу. Това беше най-якото ниво, което съм виждал. Изкефилите. Видя ли колко много кръв имаше насякъде? Буквално насякъде. Не ме гледай толкова влюбено. Знам, че съм могъщ. Много добро ниво. Хареса ми, братле. Хареса ми. Много добре се върза. Така, о, имам още едно ниво на стелко. Уу. Да, да, да. Ето трите дебел, ето трите жена. Какво се прави? Какво се прави? Така, я да видим сега. Наденица убиец 2. Здрави, пресли това първи ми лева. Надявам се да ти хареса. Поздрави от Панагюрище. Панагюрище е толкова яко място. Трябва да идем в Панагюрище, знаеш ли? Трябва да. Това е първият ми лева, надявам се да ти хареса в катастрофа с самолет. А, момент. Така. Така, в катастрофа с самолет. Как би предпочел да умреш? А. Защо няма трети вариант? Да, мам... Това са двата начина, по които не искам да умра. Не искам да се отдава и не искам да умра в катастрофа с самолет. Ти ще умреш на кораба, да е? Е, ако примерно някой ме застреля на кораба, да, предпочитам. Ма чакай се, аз трябва да... Да оцелвам кое е с по-голямо ли? Шит. Така. Хрема разстройство. Добре, това е ретардско, защо? Какъв е смисъл от това? Защо трябва да оцелвам техните отговори? По-популярния отговор. Така. Така, ако къщата ти гори, какво би спасил майка си и сестра ти компи... Да, ето, от триговицата.
Добре, това как може да е грешен отговор? Това е Телтриговица. Аз нямам сестра освен това. Мама е стара, ще е прежаля. Виждаш ли малката сестра? А, е, нямам малка сестра. Значи е Телтрига е... с... точки автоматично. Това не беше странно. В смисъл не разбрах съвсем идеята. Че е така. И... нивото на Стелко 101. Ще видим, разбира се, в следващия епизод. Това е моето второ ниво, моето ниво за теб. Играй с дебеля и дай на дебеля, докажи, че си мъж. Това ще го видим, разбира се, следващия път. Пичи, за вас бях Преслав Тотритворов и до скоро.